Сезонът на сватбите неминуемо и сезонът на годишнините. Аз лично на моя мъж вече трудно избирам подарък, защото толкова много празници са минали, че много трудно бих избрала нещо различно, нещо, което да го изненадам. Но пък за сметка на това, сега съм тук, за да ви покажа вие как можете да изненадате с нещо различно вашата половинка. Този надпис, на него пише честита годишнина, а тук има QR код. Сканирайки QR кода, на този може да видите какво ще излезе. Ако трябваше да избера, пак бих избрала теб. Обичам те. И това са нашата снимка и нашето послание. В този код могат да бъдат вашето послание и вашата снимка. Зарадвайте половинката по един по-различен начин, нестандартен и необичайен, но пък много личен. И още нещо. Персонализирана рамка. Честита годишнина, обичам те повече от преди. Рамката може да бъде в този или други цветове, с този текст или с различен. Може да сложим и ваша снимка. Направете нещо различно този път. Потърсете ми на smartatelier.com или на щанда ни в Мол София. Прекрасно лято, хубави празници и поводи за радост. Чао!